кажи тук за Нела. Ами Нела мина баща ми за една ракия. А коя е Нела? Нела е моята приятелка, с която си правим лайфове. И какво? Какво прави Нела? Ами Нела пи раки и почна баща ми в нас. Това не ли се случва за първи път? Не. А какво? Нищо, ни с моя приятел гледахме. Гледа си, какво си гледа? Ами гледах баща ми как правя Нела. Отидохме в коридора и то в коридора, нали, вратата е стъклена и гледахме през прозорчето. И какво виждаш? Ами какъв правят секс. Нали... И му правиш. А баща ти води ли някакви други или само с Нела си действа? Да, водиш и... Какво я е? Ама аз ги гоня. Що? Ами нормално е да ревнувам баща си все пак. А от Нела не го гониш? Е, не, Нела ми е приятелка, искам да ми стане майка. И как беше секса между баща ти и Нела? Ами според мен добре се справя баща ми. А Нела за първ път ли се случва за една ракия така? Ние с нея ходим в една кръчма и там тя си намира някой дъртак, примерно за 15-20 лева и половината ги дава на мене, пък с другите пари примерно и купувам ракия. А ти като някакъв сводник? Да. Еми цигарки ми купуват чипс, Дюно. Нема, що така се предаш и за една ракия? Еми Сърбия. А? Сърбия. Сърбия? Сърбия. Ама тя някаква развратна ли е? Много, тя от домакът се напи и почва да прави стриптиз, съблича се чисто гола. Тя на колко години е Нела? На 36. Секси ли? Еми според мен е, да, има големи. Чакай сега, каква е историята? Къде отивате, какво правите? Добре, отиваме първо на кръчма. И тя среща един дъртак и вика, ще ме почерпиш ли? И той вика да, и се дига блузата и се показва. И той вика, учи хубави. И почна да ни черпи с бири. И тя вика, айде вика да ти завърти един. И той вика, добре, вика, нямаш проблеми. Вика, 20 лева давам. Аз извиках комшията да ходим от тях. Да намерим. Ама те... иначе 20 лева, съгласни ли сте за 20 лева? Какво? Да, тя е съгласна за 20 лева. Да, да му извърти един за 20 е съгласна. Да. И комшията сяда и той на нашата маса, викам комшо, трябва да дадеш терен горе у вас, че ще има шоу тая вечер. И той вика, добре. И тръгнахме тримата към блока ми, той ми и комшия живее на третия етаж, аз вземам чаршафи от долу дома, да можем да им застелим леглото и ние пим с комшията в другата стая, а пък те от татъка си пердаша пълна програма. Е, нали само паса пълна програма. А, направи с тя. Направи? Направи. Тя не дава, тя не такова, не отказва. Еми не, не отказва, той човека и плати, и пие, ни купи как. И пиене, колко струва това пиене? 2 лева и ракията. 100 грама. Гроздова мека топлина.